Здравей. Кажи здравей, де. Здравей. И добре дошли в Форт Лодърдейл, което е всъщност, кажи речи, Майами. Ние отиваме към Майами, само да излезем и т.е. само да си вземем багажа, да се измъкнем и ще прекараме следващите 5 дни тук в Майами. Аз гледам на другата страна да ви покажа фойерверките, то вижте какво има от тази страна. Окей. Въобще не е зле. Ние идваме на... Сега ще ви кажа на кой плаж идваме. Ще стане много, доста ветровито е. Не много, но е достатъчно, за да е шумно за вас сигурно. Така че след малко може и да няма звук, обаче вие поне ще се разходите с мен. Ние станахме, не сме закусвали още, пихме по едно кафе, ще потърсим някъде, първо ще се разходим, след това ще закусим някъде. Здравствуй! Здрасти! От Майами! Майами! Нали ви е ясно, че аз нямаше как да дойда до щатите и да не опитам чапотле. За тези от вас, които не знаят, това са мексикански... Всъщност те са собственост на Макдоналдс, колкото разбрах току-що, но е доста известна верига за бурито и изобщо мексикански храни. Ето, това е варианта с купа. Що ти е люто? Дай, Жоро, покажи само твоето. А това е вариант, който е бурито. В хора, ние се прибрахме в къща, напазарихме в един магазин за хранителни стоки. Аз съм на хамака, отзад зад къща. Отстрани ще ви покажа, има и басейн, има и една люка, която сега ще ви покажа друга. И надявам се да не падна докато снимам. Току-що снимах няколко въпроса от видеото с въпроси и отговори за мен, т.е. част от видеото. Но, о боже господи, момент да ви покажа катерицата. Не, тя изчезна някъде. Не мога да повярвам. Тя се мята по дървото отгоре. Боже, те са две. Няма да ги видите сигурно. Да, навсякъде е пълно с катерици, аз умирам. Някъде отгоре са на дървото. Да, всички дремват, тъй като после искаме да излезем да се разходим. Накупихме си разни неща от един магазин за хранителни стоки. Има отвън барбекю, което не знаем дали работи. Има и печка вътре, изобщо има всички удобства, тъй като е Airbnb къща. Идеята е да си готвим тук, отвънка в градинката, тъй като е прекрасно. И след това най-вероятно до вечера да се разходим. Утре ще ходим в... дали каза Key West или не знам, ще видим. Така или иначе идват с мен. Преди да изчезнем да ви покажа задната страна на къщата, от тук се влиза, отпред е входа.
Ето от тук се влиза, има малка градинка, тук има масичка, която трябва да позабършим после. Вижте, има столчета, естествено, ето я и моята люлка, уникална дървена люлка. Тук отсреща виждате барбекюто, тук е дървото, това е, вижда ли се, от прекалено, слънцето е прекалено силно, не знам дали се вижда. Това с зелената врата е Laundry Facility. Тук може да си изперем дрехите, трябва да има пералня и сушил навътре. И ето е градината. Това, което виждате от среща там, е друга къща. Отново с барбекю. Те са заедно двете. Има детска площадка, парзалка там. Не знам дали принадлежи на двете къщи. Идея си нямам. Ето тук. Това сме ние, масичката. И ето го и хамака, на който бях преди малко. И нека да ви покажа и басейна. На който, доколкото разбирам, и ние имаме достъп, имаме право да ползваме. Обаче проблемът е, че аз нямам бански, което значи, че после като излизаме или утре ще си взема бански от някъде. Ето така изглежда басейнчето и допреди малко имаше хора, между другото. Не знам колко е дълбоко. Батерията ми пада. Да ви кажа, че се намираме в Авентура. Току-що питах Милен няколко пъти. Аз постоянно забравям. Идваме да разгледаме и аз не знам какво. Секунда, ще ви покажа. По-лесно. Между другото, на устните съм с новия ми любим молив за устни. Мисля, че ще ми стане любим. Най-накрая се докопах до молива BFF 2 от Color Pop. Добре, това е Авентура Мол. Момент преди да ме бусне колата. Това трябва да е магазина на Apple, който най-вероятно е затворен. Да, магазина на Apple е. И това е мола. Аз да бях обърнала микрофона към мен ли? Постоянно забравям хора. Ето го и магазина тук как изглежда. Ако на някой му е интересно как изглежда магазина на Apple. Между другото, не знам дали забелязахте, че ние не ходим с маски, тъй като във Флорида като цяло не носят маски. Още когато слезнахме на летището, ми направи впечатление, че просто никой не носи маски. Вижте това нещо. Готино е. О, детски кът. Обясни на хората, че тук всичко е в вода. Чакай, обясни ти. Това е детски кът и обикновено всичко тук е в вода и децата могат да се играят и специално направено да бяха парзалката отзад. Това парзалка ли беше? Да, за това. Аз даже не разбрах, че е парзалка. Какво трябва? Точно е оградено с който може да се спусне децата си вътре и ето до самия детски кът. За съжаление, само не виждаме водата в момента. Да, и аз пак бях забравила микрофона, показвам ви детския кът. Тук долу било. Откъде излиза водата. Маймунки красиви. Много е готино. Але какво сладко кръче. Да, магазините в моя естествено са затворени. Това не трябва да е голяма изненада, тъй като часа в момента е 10:30. Не. Защото е затворен. Обърни камерата, много дължа да го обясня. Чакайте малко, има някакво обяснение. Защо сме дошли до мола в 10 часа вечерта, след като мола е затворен? 10:30. Защо? Защото мъжете казаха, че е чекнато за 10 и сме били в този момент. Кое е било най-добре от доброто време да дойдеш с жените в мола, когато е затворен? Утре пак е ден. Але тези са много сладки. Много е ветровито и е много тъмно, обаче аз много исках да ви споделя един интересен факт. Току-що Милен ми обясни, че човека, който е измислил зумбата, негов е последния етаж на сградата, която ще ви покажа сега след секунда. Надявам се нещо да се види обаче. Ето там горе, последния етаж на тази сграда.
Да, и място, на което се намираме е South Point Beach. И погледнете каква красота зад мен и пред мен, навсякъде. Здравейте хора, и от другия ден. Тук доста вятър, обаче исках да ви покажа плажа в Нейпълс. Това е една, не знам на колко време беше от Майами, от Форт Лордейл. Показвам ви плажа, тъй като тръгваме, няма да оставаме тук. Спряхме само да го гледаме и продължаваме към Марко Айланд, което ще видите после, но чакайте да ви покажа плажа тук. Не лоши къщички хора има тук изобщо. Ах, боже, боже. Кой беше? Аз ли? Фил Колинс. Фил Колинс. В момент да ви покажа уличката. Навсякъде има алеи за колоездачи, между другото. И ето е и другата страна. Вижте просто къщата на ъгъла. Мечти, мечти, мечти. Доколкото разбрах обаче и чух за това място е, че само малко ще се скрия на сянка. Доколкото ми обясни Милен, е, че тук не е кой знае. На него лично не ми харесва особено много. Махам очилата. Тъй като било прекалено спокойно. Имало един или два ресторанта само, но било любимо място на много българи и сърби. Да, българи и сърби. Които идвали на почивка от Чикаго тук. Така че... Окей, това какво беше, Жоро? Ферари? Ферари. Добре, да нямаше как да не ви покажа Ферари. Не, Ферари е Ферари. Ферари. Другото нещо, което издирваме, сложих си очилата, тъй като е прекалено светло. Издирваме в момента бензиностанция, която се казва, как се казваше бензиностанцията? Трак Рейс. Рейс Трак или Трак Рейс? Рейс Трак или Трак Рейс. Ще ви покажа, когато стигнем до там. Това пък е по препоръка на втория ми баща. За тези от вас, които не знаят, втория ми баща е американец. И той казва, че там са най-хубавите хот-доци. Майка ми също ми го потвърди, тъй като майка ми е живяла в Щатите. Те си живееха доскоро в Щатите. И търсим въпросната бензиностанция, за да си хапнем хот-дог. Кажи пак, чакай. За да си хапнеш колко? Поне 2 хот-дог. Поне 2 хот-дог, каза. С едната ръка? Добре. И да, после продължаваме към въпросния остров, с който ще се видим с една моя приятелка, с която не сме се виждали. Работихме заедно в България преди повече от 15 години, тъй като аз съм от 10 в Кипър, тя замина за Щатите преди аз да дойда в Кипър, така че има едно 15 години със сигурност, нямам търпение да се видим. И така, това е плана за сега. Ние все още сме някъде из Нейпълс, на едно уникално място, в което след малко ще видите не знам колко каравани с различни храни. Обаче, тъй като свири музика, YouTube ще ми се скарат, трябва да ви пусна без звук и да ви добавя някаква друга музика. Но гледайте, тук ще хапнем. Okay, get in the line over there. She wants to order steak salad. Всичко различни видове храни. Така че може да огледате. Да. С сандвичи, за теб е лобстър и други. Това е индийско. Индиан.
Добре. Салати. Мексикански хот-дог. Ево. Има ракун, ракун. Ще да нападне сам. Що казах на ракуна? Това е лоб съм, да? Оле, колко е сладък! Милене, добре дошли в Марко Айланд. Аз направо мога да се гръмна. Изобщо обръщам камерата и само ви показвам къщите. Просто гледайте. Между другото, сигурно вече се предполагате защо не съм аз на камерата непрекъснато. От време на време ви казвам някоя приказка, но се опитвам максимално да снимам това, което аз виждам, за да ви принеса в обстановката, тъй като мен вече сте ме виждали и сте ме гледали. Едва ли ви е интересно. Така че... Папараци, папараци. Не е лоши къщата, хора. Въобще, какво да ви кажа, не знам. Между другото, ако се чудите защо на всички къщи има едни мрежи отвън, не знам дали се вижда в тъмното. Милен ми обясни, че специално в тази зона има огромни комари и за тези от вас, които не знаят, има много крокодили. Така че за предпазни мерки и на къщата там отсреща, черната, това черното, което виждате е мрежа, тук отсреща. Това е мрежа, навсякъде има мрежи. Не знам дали се вижда. Ето тук е малко по-тъмно, но ще се види най-вероятно. Ето я! Рейстрак! И как да рискам? Добро утро! Ние се намираме в един парк, на който два пъти Милен ми каза името и аз пак го забравих и Милен вече тръгнаха. Оставиха ни с колата тук. Ще ви покажа после къде има алигатори. Има табела "Не хранете алигаторите". Сол нещо беше. Някъде ако видя надпис ще ви кажа. Обаче тук е нещо като отворен мол, магазини, аутлет, всякакъв вид. Ще видите, когато ви покажа кадри по-напред, тъй като и аз нямам представа точно какво ще видим, т.е. тук. Обаче на Прима Виста се вижда Gucci, Versace, някъде отсреща от другата страна, от тази страна някъде има Marshalls. Трябва да отидем до Marshalls, тъй като Жорос вчера си купи един къс панталон
и не го е примерил, си взел XL размер, който му е голям. Милен и Маргарита имат работа вкъщи и хвърлиха ни тук с колата, за да се разходим ние, тъй като ние сме си на холидей. Тук хората май чакат, за да влезнат в магазина на Гучи. Мисля, че да. Да. Ние ще ви разходим така или иначе. Обаче на Прима Виста виждам отсреща вляво магазина на Филип Плейн, после Бос, после не виждам от тук. Theory, Мюглер, Майкъл Корс, Dolce Gabbana, пак Майкъл Корс насреща, Джимми Чу. След това Ермес, т.е. не Ермес. Зад нас, ето го и магазина на Версаче. И след това, не знам, Марк Джейкъбс виждам от тук. Виждам и Фенди. Нещо, къде го виждаш? Фенди, ми казва Жоро. Фенди, с хора, тук направо може да се гръмне човек. Добре, окей, ние започваме да се разхождаме. Бързичко изкарах камерата, за да ви покажа каква е опашката пред магазина на Nike. Момент. Само да ви кажа, че опашката започва отзад. От там. Те хората дано да чуват нещо, обаче, нали виждате отзад и продължава насам. Ето там, където чакат хората. Нали виждате къде продължава? Ето, тук продължава. Погледнете за какво става въпрос. Хората тук изобщо не пазаруват, какво да ви кажа? На някой да му се хапва торта случайно. Май трябва да влезем в този магазина. Иска да ви покажа Ocean Drive, докато има съвсем малко още светлина, тъй като ние позакъсняхме. Ходихме на други места днес. Обаче това е Ocean Drive в Майами. И е невероятно, какво да ви кажа. Вие го видяхте на Нова година. Бяхме тук, обаче ние пристигнахме малко преди 12, така че беше тъмно и това, което видяхте, беше в тъмното, за съжаление, но ще дигна камерката малко. Естествено, след малко ще ви покажа кадри от това, което снимах преди малко, но искам да завъртя на 360, за да видите горе-долу как изглеждат нещата. И всичко там в другата посока беше пълно, видяхте. Там са този фитнес. Изобщо навсякъде е пълно в момента. Заведенията, има някакво заведение Majestic тук, точно зад нас. Всичко е фраш. Много е красиво, естествено. Видеото за въпроси и отговори. Снимах част от видеото, ето тук в парка отзад.